Кодокан Джудо има 65 техники на Агия Лаза. Целта на тази видеокасета е да ви обясни по един лесно разбираем начин основата, приложението и разликите между сходните техники, както и при техниките, чието приложение е забранено в състезанията, и също така да разпространи правилната категоризация и наименование на техниките на Агия Лаза. Кодокан Джудо, Нагия Лаза. Различни техники и названията им. Това е Джигоро Кано, основателят на Кодокан Джудо. Професор Джигоро Кано е изучил традиционното японско бойно изкуство джуджуцу и го преобразил в ново бойно изкуство с подходящи за новата ера обективни и тренировъчни методи. През 1882 година го нарекал Кодокан Джудо. Джудото, което се практикува по цял свят, е всъщност Кодокан Джудо. Джудото, което професор Кано е преподавал всеотдайно близо 50 години, по-късно станало широко разпространено и изучавано с голям интерес в над 150 нации по света. Постепенно то било признато и като олимпийски спорт. Техниките в джудото се разделят на три вида: Наге лаза, Катаме лаза и Атеми лаза. Има и два метода на тренировка – дандоди и ката. Наге лаза се разделя на тачи лаза и сотеми лаза. Сега ще ви обясним основата и приложението на всяка една от техниките, също както и разликите между сходните техники. Те лаза. Сеой наге. Има два вида сеой наге: Мороте сеой наге и Иппон сеой наге. Ръцете се поставят по различен начин при повдигането на противника. Това е Мороте сеой наге. Пъхнете десният си лакът под мишницата на противника си, докато го повдигате. При изпълнението на тази техника трябва да държите противника за ръкава и яката. Техниката на хвърляне е приложение на Мороте сеой наге. Това е Иппон сеой наге. Държите и контролирате едната от ръцете на противника, докато го повдигате и хвърляте. Това е сеой наге с обърната ръка. В Иппон сеой наге понякога изпъвате крака си широко встрани от десния крак на противника. Мороте сеой наге, изпълнено с спънат страни крак. Тази техника е приложение на сеой наге, не на таи отоши. Иппон сеой наге, хвърляне на противника чрез завъртане и прехвърляне над вас. Това е Иппон сеой наге, изпълнено чрез захват на лявата ръка на противника. Целта е да контролирате лявата ръка на противника и да я завъртите навътре и надолу под кръста си. А сега нека видим различни изпълнения на сеой наге от някои състезания. Това е Юске Ямамото, световен шампион през 1987 година в категорията до 65 кг.
Това Сео Инаги се изпълнява от Сумио Ендо, бивш световен шампион в тежката категория. Това е любимата му техника. Красиво иппон Сео Инаги, изпълнено от Масао Такахаши на световно първенство. На международния турнир Кано Кап, Тошико Кога показва любимата си техника – иппон Сеой. Сеой Отоши. Сеой Отоши е техника на хвърляне, при която протискаш противника към гърба си и го издърпваш надолу. Можете да го прехвърлите, докато се опирате на пода с едното или с двете колена. Това е Сеой Отоши, изпълнено от стойка за иппон Сеой Наги. При Сеой Наги хвърляте противника си, като го вдигате над вас, но при Сеой Отоши го хвърляте, като го издърпате надолу през вас. Това е Сеой Отоши, изпълнено с двете колена на пода. Дали е Сеой Наги или Сеой Отоши се определя от това дали сте повдигнали противника или сте го издърпали надолу при хвърлянето. Това е Сеой Наги, изпълнено с двете колена на пода. Определяме класификацията на техниката по това, че след опирането на двете колена в пода, хвърлянето се изпълнява чрез повдигане на тази и изтласкване на противника. Сеой Отоши, изпълнен от Йошиюки Мацуока, шампионът за категория до 65 кг на Олимпийските игри в Лос-Анджелес. Тай Отоши. Има различни начини на изпълнение на Тай Отоши в зависимост от ситуацията. Това е Тай Отоши, което се изпълнява чрез издърпване на противника в страни. А в това Тай Отоши се изпълнява в момента, в който противника издърпва крака си назад. В това Тай Отоши противника се хвърля чрез издърпване в страни от тялото ви. В някои случаи Тай Отоши се изпълнява с хващане на над страна на яката. Това е двуетапно Тай Отоши. Изпълнява се чрез първоначален лек ритник на вътрешната страна на противниковия крак, за да го разбалансирате. В други ситуации можете да кръстосате ръцете на противника, докато изпълнявате хвърлянето. При извиване на ръцете му, противникът ви губи равновесие и съпротивата му се прекратява. Хиромицу Такано, спечелил купата Кано, ни демонстрира едно вдъхновяващо изпълнение на Тай Отоши. На световното първенство по джудо в Сеул, Тоши Сунай хвърляха Хумджу от Корея още при първият им захват с едно блестящо изпълнение на Тай Отоши. Ката Гурума. Ката Гурума е техника, при която противника се повдига над глава за хвърлянето.
Както виждате, хвърлянето се изпълнява чрез премятане на противника надолу към върха на крака ви. В катагурума хвърлянето може да се изпълни в разни посоки след повдигане на противника. В този случай противникът е хвърлен отпред. Предполага се, че това хвърляне е било често употребявано в ранните дни на модерното джудо. В това изпълнение на катагурума, тялото на противника се дига високо и хвърлянето се осъществява чрез накланяне назад. Въпреки че посоката на хвърляне е разнообразна, всяко едно изпълнение се счита за катагурума. И последиците от хвърлянето са очевидни. В този случай влизането в противника се осъществява с едното коляно опряно в пода. Една от формите на изпълнението на катагурума е тази. Както и в морото гари, противникът се вдига нагоре, държейки двата му крака, след което чрез наклон назад се изхвърля. Тази форма на изпълнение е много рядка в наши дни, но очевидно е била една от основните стари техники в джуджутсу. Уки-утоши. Тори, активният партньор, издърпва Уки, пасивния партньор, напред. Прикляква на едно коляно и го хвърля напред. Целта при упражняването на ката или форма е да се покаже на ученика принципа на техниката. В уки-утоши тази техника понякога се пристъпва напред, когато противника ви направи крачка напред с левия крак, след което изпълнявате хвърлянето, като го разбалансирате чрез издърпване. Докато дясната ви ръка държи средата на ръкава на противника, можете да го разбалансирате, като повдигнете лакътя му нагоре. Вижте пак. Избегнете противниковото охсотогари, като издърпате крака си назад, завъртете се настрани и го прехвърлете. Това също е уки-утоши. Суми-утоши. Суми-утоши е техника на хвърляне, при която противника се разтърсва, за да загуби равновесие към задния ъгъл, след което се хвърля чрез изтласкване надолу. Използвайки дясната си ръка, дръпнете противника си, като го хванете за лявата яка. Карате противника си да загуби равновесие, като го принудите да вдигне левия си крак и да премести тежестта си към дясната си пета. В друг случай, премествате захвата си от лявата яка към средата на ръкава му, след което избутвате лаките му нагоре, за да загуби равновесие. Суми-утоши и уки-утоши много си приличат. Сега да видим каква е разликата между суми-утоши и уки-утоши. В суми-утоши избутвате и хвърляте противника назад. А в уки-утоши издърпвате и хвърляте противника напред. Различава се посоката на разбалансиране и хвърлянето на противника. Суми-утоши е била една от любимите техники на майстора с 10-ти дан Кюзо Мифуне. Наблюдавайте внимателно принципа на техниката, в която принуждавате противника си да пристъпи напред с левия крак, след което го избутвате надолу и назад.
Сукури наги. Първоначалното изпълнение на сукури наги бе да избуташ противника назад, за да загуби равновесие, а след това да го вдигнеш и хвърлиш назад. Тази техника вече не се среща при сегашните турнири. По време на състезание често можете да видите техниката, при която противника се хваща за долната част на бедрото и се вдига нагоре. Щом противника ви тръгне да изпълнява харай гоши, трябва да издърпате назад кръка си, за да се откриете за нападение. След което трябва да прекарате ръката си зад противника, за да го вдигнете за хвърлянето. Подобно на тази техника, щом противника ви се опита да изпълни охсото гари, отново трябва да прекарате ръката си отзад и да хвърлите. Същевременно, ако той се опита да изпълни очимата, можете да избегнете нападението му, като прекарате ръката си отзад и изпълните сукури наги. В някои случаи можете да хвърлите противника, като го вдигнете през кръста си. Друг начин е да го вдигнете, докато се опитва да изпълни хани гоши и да го хвърлите, като подсечете опорния му крак. Този път противника се повдига чрез поставяне на ръката отпред. Щом противникът ви тръгне да изпълнява охсото гари, издърпайте крака си назад и същевременно го хванете отпред с ръка и го вдигнете. Сумио Ендо печели финала на японския шампионат през 1976 година с сукури наги. На финалите на състезанието Core-Based Universiade в категорията до 65 кг, Хахунджо от Корея изпълнява сукури наги. Оби Отоши. Оби Отоши се счита за вид сукури наги. То е една от техниките при джуджуцу, традиционното бойно изкуство. Хванете предната част на противниковият колан, бутнете го назад, за да загуби равновесие, дигнете го отстрани и го хвърлете назад. Принципът при изпълнение на Оби Отоши много прилича на сукури наги. Оби Отоши почти не се употребява в модерните състезания, но е една от употребяваните техники в свободното упражняване на Кодокан джудо. Мороте гари. Мороте гари е често употребявана в състезанията. Има разни начини да се започне мороте гари. В случая противника е хвърлен в началото на борбата. В това изпълнение на мороте гари противника първо се издърпва напред. В този случай Сеой Наги се превръща в мороте гари. Щом тръгнете да изпълнявате Сеой Наги, противника ви ще противодейства, като се наклони назад. Тогава незабавно трябва да изпълните мороте гари. Преобразяването от Сеой Наги понякога се прави пълен кръг при завъртане, както виждате в този случай. Това също е изпълнение на мороте гари. В този случай карате противника си да падне, като хванете с две ръце кръка му.
Това моротегаре е изпълнено от корееца Ким Джей Юп, световен шампион през 1987 година в категорията до 60 кг. Кучики Даоши. Кучики Даоши е техника, при която повдигате противниковия крак и го избутвате назад. Тя често се прилага в състезанията. Бутате противника надолу, като хванете крака му, но понякога това се изпълнява отвътре, също както и отвън. В Кучики Даоши можете или просто да повдигнете крака на противника си, или да я изпълните преди да сте завършили друга техника. Тук се започва с сеой наги и се хваща крака на противника отвътре. В този случай техниката се изпълнява след започването на ката гурума. Прави се опит за изпълнение на ката гурума, но щом противника ви се защитава като премести тежестта си назад, хвърлянето се осъществява чрез издърпване на крака му отвътре. Този път започваме с противниковото охсотогари. Щом противникът ви нападне с охсотогари, ще защитете, като се откриете чрез завъртане в страни. Като направите това, хванете кракът му отвътре, за да го накарате да падне. В този случай хвърляте противника, като хванете крака му от външната страна. При изпълнение на коучигари, противникът ви контратакува чрез повдигане на издадения в страни крак. В този момент хванете кракът му и го вдигнете от вътрешната страна, за да го накарате да падне. В този случай продължаваме от охкучигари. Веднага, щом противникът ви си дигне крака за контратака, го хванете от вътрешната си страна, за да падне. Наблюдавайте внимателно движението на дясната ръка. Това не е сеой наги, а кучики даоши. Продължава се движението от сеой наги и противникът се избутва да падне назад, както с дясната ръка държите крака му от външната страна. В този случай противниковото хизагурума се обръща в тази техника. Хванете кракът на противникът си, щом се опита да изпълни хизагурума и го бутнете назад с лявата си ръка, за да падне. Това кучики даоши се изпълнява от унгареца Нод Соримон на световно първенство. Кибисо Даеши. Кибисо Гаеши е техника, при която поваляте противника си, като го хванете за глезена. Има два начина на изпълнение на кибисо Гаеши. Или като хванете противниковия глезен от вътрешната страна, или от външната. Първо изпълнете сеой наги, после се завъртете веднъж, така че да сте с лице към противника и продължете с кибисо гаеши. Първо хванете глезена на противника от външната страна.
Хванете глезена от вътрешната страна, щом се опита да се оттегли. След това го повалете, като го бутнете назад с лявата ръка. В следващия пример, глезена пак се хваща от външната страна. От коучигари събаряте противника, като хванете от външната страна глезена на приповдигнатия крак. Използвайте противниковата техника хизагурума за приложението на тази техника. Щом противникът ви нападне с хизагурума, хванете от външната страна глезенът му, за да го подкосите. Сега да сравним техниките. При кучики даоши събаряте противника си, като издърпате крака му. При кибису гаеши хващате глезена на противника и го подкосявате на място. Коучи гаеши. При коучи гаеши избегнете противниковото коучигари и го хвърляте чрез завъртане или наляво или надясно. Щом противникът ви нападне с коучигари, избегнете като повдигнате атакувания крак и го хвърлите чрез завъртане наляво. Този път завъртането е надясно. Наблюдавайте внимателно как се избягва нападението и как се извършва извъртането. Това е деаши харай, париране на началното движение. При противниковото коучигари се парира по този начин. Техниката се нарича даеши харай. Това е хизагурума. Противниковото коучигари се използва за изпълнение на хизагурума. Коучигаши се класифицира като техника с ръце, не с крака. Учимата сукаши. Щом противникът ви нападне с учимата, преместете десният си крак назад, завъртете се настрани и го прехвърлете. По този начин противникът ви ще бъде разбалансиран и ще падне. Понякога можете да дигнете единия крак във въздуха, за да избегнете атаката. Тази техника също е приложение на учимата сукаши. Тази учимата сукаши се изпълнява от Кацухихиро Кашиуазаки, световния шампион за 1981 година. Още една техника учимата сукаши, изпълнена от Васао Такахаши на световно първенство в Париж. Това е олимпийския шампион Шинджи Хосохава. Той изпълнява учимата сукаши на шампионата по джудо в Пасифик Рим. Яма Араши. Години наред след 1886 година е имало яростно съперничество между традиционното джуджуцу и Кодокан джудо на Джигоро Кано. Хората по това време посрещаха с горещ ентусиазъм първенството по бойни изкуства на токийската полиция, което е щяло да реши дали ще се подкрепя джуджицуто или джудото. Тогава майсторът Санширо Сугата повалил огромния си противник Саяма Араши.
Широ Сайго в шести дан е прият като модел на героя от романа Санширо Сугата. Въпреки дребният си ръст, той бил прославен с яростните си битки. Както и преди, така и след Сайго не се е говорило много за Яма Араши. През декември 1922 учителят Кано, опечален от смъртта на Сайго, казал, че изпълнението на техниките, които той усъвършенствал, е